И здравейте хора, сега ще правим с моят приятел да дигаме на Ranked Battle Royale, да стигнем Unreal. Последвайте ме, ударите камбанките и лайкните това видео. Пак съм тук хора и здравейте. Сега тук съм с моят приятел Алекс. Къде ще дигаме? Кажи здрасти, Алекс. Нямам микрофон, но здрасти! Здрасти! И добре сега. И когато сме в матч, ще пусна пак. Сега ще си го стоп на видеото. А сега хора, вече сме в един матч и сега ще стегнем и не знам ако направим виктори, може би. А сега Алекс, къде се кацаме? Не знам. Аре пак при това. Виж, има някакъв диамант, има нещо ново, дето е като диамант. Първи става. Да. О, здравейте! Здрасти, Иса! Той се казва Христо. Да, ма пряко да ме яйца. Не съм се питал. Ица! Кажи здравейте на видеото. Абе, Христо. Здравейте хора, абонирайте се за канала на Христо. Алпа. Gmail ми е наспамен с Suspicious Activities. Под фан. Някой ми е в акаунта и мога ми вземат акаунта в Fortnite. Да, бе. Да бе, то вчера някой ми беше сменил всичко, аз добре си го рекавърнах. Не човек. Аз знаеш колко брат ревах, си бесен и отнал брат. Ревал си. И той моя акаунт има такива неща, дето не много акаунти ги имат. Аз се чудя дали да игра на нормалната революция или на тая, дето Венци игра. Да, моята те прави баси хубавата. Да, аз съм си едно нормално. Ох си го направи на този старечен. Ти лут ли си? Виж на мене как ми е. В момента как ми изглежда. Аз в момента ще играя на контролер и ще насипах малко вода. Искаме такова. Гол. На мене ми е стречнато. What do you mean? А ти вече си я стречвал? Не съм. Айде! Вземи това. Чакай. Ети Дункан. Да, закарам, ще искам да отивам на едно място. Више, дай към тия често. Дай един за мен, един за тебе. Това за мен. Добре. И капа. What? Защо ми е стречното и нормалното? Не. Не си ги ползвай, мог да си трябва. О, yes. Един за мен, един за тебе. Браво, брат, браво. Идвай. Така, може ли да намеря нещо, което е по-близко? Да ги пушваме шут. Не, ще умрем като... Няма сега ще се... Просто ела, брат, просто ела, не ми пука, просто ела. Ще отидем да си купим митици... Да. Или... Майката има мини. Да, тук има миниграм. Хора. Бензината, как че никакъв играт. Alexandre да Vinci. Don't check да Vinci. Не. Как влезна там, бе?
какво правиш? Къде? Къде? О, отзад беше. Няма нищо, но този рун беше хубав. Еми, Хора, добре, аз хора, обичам ако малки съм... деца. Ако аз сме на другия рун, ще направим още един. Хора, Ако в аз сме на момента другия казвам рун... ви, ще... чакайте, искам да кажа нещо. Да. Ще ям коза. Буквално. Добре, ще стопна видеото Аз се връщам. и като сме в един рунд, ще го пусна. Ай, чао. Добре, хора, ние сме вече в един рунд. Хора, ако имате 10 деца, какво ли ще ги правите? Леле, спри се, бе, Алекс. Чакай, това е нормален въпрос. Това е нормален въпрос. Какво ще правите, ако имате 10 деца? Първо, ще установите 10. Ще покажеш как да се бият чеки. Абе, къде беше онова, дето скочихме? Коконат? Не бе, там за дюбиц. Баси. Аз съм дед. Май. А пък не. Съм. Може би. О, аз май верно. Да, дед съм. Чест. Аз взех дюбиц, взимам дюбиц. Кой новели? Да. Биткоин. Биткоин. Моля, някакъв. Да, това ме преби предишната игра. Не. Не ми даде дюбиц. Еми? Това е като ребутвана, бе! Толкова е силно! Дай, бидис. Чака, ти не си ли ме Да. Тук съм, не. На мен ми показва, че съм ти приел. Да. Представете. Да ребутват се. Венци, That's what my nigga. Венци, аз ти пратих френд реквест. Да, и аз го приемах. Не, може да сме добро трио, ама аз съм IGL, естествено, вие сте фрагъри, вие път. Не. Защо? Ти имаш триове? Ти имаш вече... Опа! Грешно място! Аз съм фрагър. Няма как да не сте фрагъри, нали си? Няма как Аз съм IGL. Ти скачаш на места, дето са по-контестници от на баба ми. На баба ми космаса. На баба ми космясовото място. Добре, можеш ли да дойдеш да ми... Аз съм идеал, защото аз казвам къде скачаме. Аз в принцип скачам на места, дето има много лут, а пък много малко хора го знаят. Защо го казвам това във видеото? Защото ако някой верно много хора почнат да го гледат, това е лошо. Аз си ликнах всичко. Не, никакъв шанс. Никакъв шанс. Да ти... Не знам.
Ти си Бенцин. известен човек, да. Венци. Аз ти питах преди малко, но не си ме чу. Такова. Абе, Ивчо. Чакай, бе, чакай, затвори сърцата. Ево. Елко. Дедо? Брат, не спите. Махни. Тук. Това ще и тебе ли скил? Браво. Тия са готови вече. Това са били ботове да се нали сеш, че ботове не могат да отварят? Чакай, лос? Къде е вълта? Не беше ли тук? Ето го. Може ли едно? О, ма ти имаш е таковото, може ли го? Да, взимай. Аз ще го взема това. Си махна ни капара. Аре да ходим на Black Market, искаш ли? Бляк, какво? Черния маркет. Това е дето взимаш екзотици. Там. Да, окей. Чакай малко. Аз ще те изчакам отвън. Ще щупа страните. Виж, This is junk. An ender pearl. не спри го, ще те хитнем. Добре, извиня. Много в момента ни е напрегнато, не дей. Добре, извиня. А, хора? А, не! А, какво? Лава! Чакай. Моля се някой да има. Моля се някой да няма. Не ли слушаш, че аз ще ги думкам. Да. Не. Както и думках 2 в 1. Дебе, лаба. Чун. Убили са това. Право ли гледам? Давай, дай да взимам по-бързо. What? Какво е това, бе? Минигъна. Аз това не съм го играл така никога. Те са взели минигъна. Няма го минигъна, бе. Да, те са го взели. Няма тук минигън, бе. Знам точно това казвам. Минигън! Верно, имаше тук минигън. Няма. Има, виж. Лей. Не може да го вземеш у мен. Не, че те го замаха минигъна. Тихо, Аз ще взема това, да, аз стоп. ще взема това. Аз ще ги запазя за нещо по-добро. Къде е другия Black Market? Аре там. Не, защото медальон седи, а не. Ами, аре там има някакъв диамант. Сигурно е нещо добро. Що си уейсва маца толкова? Леле! Как му ударих на Ама този не човек? викай, не викай. А то ме видя и не се скриваш. Човек?
О, кракт! Тер... Гледай сега, гледай. Добре, че аз бях да го покажа. Добре, че трябваше да го покажа. И няма нищо хубаво. Дето ми харесва. Има. Най-после един блок. Не, тук вече го лутвах са. Хора, може май то румт да направим. Не го казвай, не казвай така, не казвай лък ми, не казваш такива неща. В момента, че не стили джинкс с много тежко. Толкова. Взимай го код. Брат, това си дилея. Сега къде отиваме? Я видя. Може да отидеме на този Black Market. Окей. Там има Black Market. Сигурно се цели нещо. И двамата ли имаме дилбици или ти вече си ги сам? Да, я си го оставиш. Може ли... Аз... Аз ти вече си взе, аз какво си взема? Дай да намерим някакъв плеер, къде има диабетис. Христо, чули го какво каза? Какво? Той каза Значи- диабетис. А? Човек с диабетис. Ама какво означава това? Аре, давай, работва се там, да тъп. Не, добре да вземем хубаво. Давай, дай по-бързо. Аз играя с контролер, кой искаш. Дай, само да намерим някакво поставим. Беги! Хора! Хора, има хора. Хора на мене. Хора. Ела, виж. О! Виж! А, може? А, не. Вземи. Аз нямам какво да дропнем, Виж, моля, вземи. А така ще спамиш някой и ще го бием. Но снайпер с дилбит, ама аз искам екзотик снайпера. Те вече ще взели дръмгана. Тука. О, те са взели екзотик снайпера. Ело сега. Какво? Вземи нещо да дропнеш. Вземи нещо да дропнеш и това като ги спамиш ще... Аре, ело по-бързо. Хора. Ама вземи по-бързо това, Хора? Давай. Брат, това беше хечът. Не, просто го следвай. Ела е там. Брат. Не взема бос. Той бос е много overpowered. Да, Това вече на малко. чувам да ви.
Не на малко. Хора. Хора. Хора, на мен няма да си ги би, аз не мога. Живота си. Те ме бият във въздух. Защо не трябва да го това? Кракнут. Кракнут във въздуха. Там. Сол. И двамата съм ги кракнал, точно. Това солото аз го кракнах. Къде е това сто? Да видиш и закон! Спри го, ще те пикна. Ще те падна. Ако ще те трябва ми даваш патронки обаче. Виж, ама имаш ли за такова, имаш? За какво е такова? Такова? Да. О, thank you. Чакай малко, аз ям. Ама вземи това да спамиш. Нямам какво да зопна. Е това. Нямам патрони за него. Я ще ям ето. F6 започва след 2 минути, до 20 минути. След 20 минути, окей. Хора? Тук. Да, вътре. Я ще ги снайфна тук. Какво? Давай. Дай направо така. 80 на двамата? О, да. О! Аз съм дед, май. Ако ме спознал, то знам. Тук ли си? О! Дед! На мене? Убили единия? Да. Пред мен е медалон. Трябва да ти дойде на бокс. На тебе. На едно е? Само на Дед! Убили го. Може ли медалона поне, защото аз го крахнах? Може ли? Добре, взимай. Аз ще Пата? взема мамута. Ама ти не взимаш ли така всичко, честно казано? Добре, ме. Ало, чувате ли ме? Аз ще взема. Нещо ми бъгна. Ало. Да. Ало. Патрони? Дай ми си патрони за такова.
Какво? За такова. Дай си патрони. Ето. Не ми трябва. Това е добро. Може ли мамута за малко? Ми брат, с този мамут съм много добър. За малко е. Не мога виждам по-надър. Дай го си. Имаш ли снайпер, може ли? Имам. Не. Може един. Оттам? Откъде? Някъде. Не знам. Защото от тази страна там го следят. Не прави нищо. Не. Добре. След така. Не. Виж е така, виж. Чакай, не. Ама трябва да ходим в зона. Не бе, Хора? Бокс. Ако ми чакаш да влезна. Виж е така, чакай. Виж. Ай, ево, брат. Така. Не, виж, не, и аз сега ще гледам. Прави се така. Ма не еди твой бе. Правиш е така. Така и път си готов. Хора там. Абе, какво правиш, бе, брат? Ясно. У мен, зоната. Дай ми мап. Не. Чакай. Не трябва да си на повече хайт от мен. Трябва да сме на едно и също. Пак там. О, what? Има екзотик. Мамут ли, бе? Браво, бе. Давай да си. Той му остави. Ти как гледа? Ага. Що? Давай, не! Дай бе си вярвам в тея. Ти можеш. Имаш малко. Нямам вече. Давай ти. Трябва да убиеш някой. Самот. Няма как. О, не. Затова не слага и пълн. Дай! Браво! Аз искам той има имбот. Браво. Няма нищо. Да видим ти за пълн. Да спираме ли видеото? Да. Това хора беше от днешното видео. Добре, беше добре. Добре, хора. Абонирайте се за канала на Венци. Да. И след малко ще направим част 2. Ама на FNCS Division 3.
Добре. Аз чао, ще хора. стримвам.